Здравейте отново с въпросите и темите, които ни изпращате за обсъждане, скъпи приятели. Цветан Христов повдига отново въпроса за ограниченията на трасето, като в крайна сметка той се интересува дали има конкретен повод, когато тези ограничения са били въведени, кога горе-долу се е случило това. Защото напоследък тази тема е наистина много, много, много актуална. Също така, има ситуации, при които един пилот се е чувствал ощетен от нечие напускане на трасето, как в крайна сметка има последствия. Темата с напускането на трасетата, с ограниченията на пистите е доста отдавна залегнала в правилата. Реално, аз доколко си спомням, още 2003 година имаше някакво подобно наказание на Михаел Шумахер, да речем. Но тя стана особено актуална тогава, когато Майкъл Маси стана рейс директор, когато почина преди това Чарли Уайтинг. И Майкъл Маси, идвайки от състезанията с туристически автомобили, където тези ограничения също са важни, може би в Австралия са и още по-важни, започна някакси много драконовски да насочва вниманието в тази посока. След него, сега неговия наследник, Нилс Витик, сякаш е още по-активен, което лично мене ме трещява. Нали? В крайна сметка, дали един пилот се чувства ощетен или неощетен от това, че друг минава от някакви линии, кое се засича, кое не се засича. Знаете какво стана сега с една от камерите в последните състезания. Не можела да види добре къде минават пилотите. И те там си минавали на 6-ти завой, къде беше. В крайна сметка, това са доста изкуствени, доста спорни в огромната си част решения от гледна точка на самото състезание, на самия спорт. Нали? В Австрия колко бяха там. Не знам колко хиляди вече наказания и напускания. Когато нещо подобно се случва, значи вината дори не е само у пилотите. Пилотите не са идиоти. Нали? Формула 1 не е спорт за някакви начинаещи момчета, които трябва да бъдат ограничавани с подобни мерки. Аз изключително много съм против цялата тази полемика. Да, има много хора, които казват да, ама те, нали, трябва е. Да, но те в огромна степен често пъти не виждат самите ограничения. Нали? Това не е естествено. Просто то, не, то е против същността на спорта. Да не говорим за технологията и за това как бяха назначени още хора в Швейцария, които следят вара в Формула 1, нали, и се занимават само с това место да се следи нещо далеч по-важно, може би и за спорта, поведението на пилотите в някакви конкретни ситуации или нещо друго. Наказанията се налагат някакви минути, часове след като всичко е приключило, т.е. ти не можеш по никакъв начин да направиш нова обиколка, примерно в хода на квалификациите. И цялата тази тема е безумна. Нямам спомен да има някакъв конкретен повод, поради който това нещо да е било въведено. Да, винаги има от тук и там, нали, някакви спорове. По-скоро гледна точка на безопасността. Въвеждане на едни пластмасови пилони имаше на Монца, нали, за да не се пресича през шиканите някъде 90-те години. Но бидони, гумени, които ограждаха в WTCC пистите. Но това, което в момента има във Формула 1, е просто потресаващо. Сега, обяснението на Бин Сулейен, че Формула 1, видите ли, изкарва, това е многомилиарден спорт, обаче не дава достатъчно пари на ФИА, за да може тя да постави достатъчно прецизни истински сензори. Чудя се понякога път дали това не е всъщност истинската причина за тази политика в посока на това проследяване на линиите, защото просто си мисля, че те искат още и още пари от Formula 1 Management за собствените си нужди им пред ФИА и естествено да оборудват пистите с нещо подобно. Защото сега контрът е в пистите, които трябва да се променят, тя нещо да направят за следващите години. Но не знам доколко не е резонно да се потърси някакво решение от страна на самата федерация. Нали? Както, примерно, те имат изисквания, Tech Pro се слагат бариери за безопасност. Това е чудесно. Да има нещо подобно и свързано с електронни ограничения или електронни четци, които да виждат евентуалните подобни нарушения. Но пак всичко трябва да бъде премислено от гледна точка на
управлението на състезанието на спорта. Нали? Няма се връщам към решенията на Майкъл Маси от 21-а година. И не само от финалното състезание, още от Бахрейн, нали? Когато в крайна сметка на един и същи завой можеше да се мина, а после не можеше да се мина в хода на самото състезание. И това са безумни решения. Така че това е по тази тема, което така бих могъл да споделя като мнение. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.